чуя се тук на Аудитоли или на Лонгион на Лидъла да... В смисъл, аз само ще си взема 2 стека вода и вчера купих уникален хляб. Такъв със семки и със едно много интересно, не знам, само в този магазин в Белгия купувам, този холандския магазин Бенин, какъв беше, Алберт Хенин или как се казва, в този магазин. Уникален е хляба, 2 евро и 19 цента струва един, обаче жестоко вкусен. Вчера половината хляб съм го изял е така с масло, то не мога да спреш да ядеш. Аз иначе такъв бял хляб не ми е вкусен и не ям. Ама такъв със семки, направо не мога да спреш да ядеш. Е, тук сега като завиеме, има Ауди магазин. И ако не са се натрупали олигофрените отвънка да чакат, ще влеза... Гледа пощалона и той с маска вътре. Паси олигофрените, не е истина. Чай ще влеза. Взема 2 стека вода, да знам после да не спирам. То не ме видя май нещо. А, се ти са да мръднеш стъпанарите. Ай, карай, карай. Бабе. Бабо моме. Оха, ай бандата, влизам да, даже ще направя май 45 минути, ама не, аз съм карал час и 15 минути пауза ще направя и продължавам, ай бандата.